Ходиш ли? Да. А стихотворение знаеш ли? Да. Ще ми кажеш ли? Да. Айде, слушам да видя. Смешна маймунка, хитра муцунка, скачаш поклоните, рупваш бананите. Я за малко спри и ти брой до 3. Не можеш, имаш хитра муцунка, ама само си маймунка. А песничка знаеш ли? А още стихчета има, дядо. Тъй ли? Я кажи още едно. Звездичко. Звездичко, вън е студено, ела пи ме за малко. Топла е моята стая, много пиркашки зная. Песнички ще ти пея, смешки ще те посмея. Котето не е добричко, не се страхувай, звездичко. А друго какво знаеш? Крила, баба, крила. Още знаеш ли? Оре. Айде кажи, ще има още повече подаръци. Крила, баба, крила, орехи в торбата. Намисля побило, дупчим са в седата. Кога звенки тринки, кога 10 ринки. Пълната тобичка станала маничка. Това ли е? И накрая веснала труба. Виснала бабата, смаяла се баба, агнала бурката. Но мисля закрила, Хитро. хитро, скрило се за скрина, цяла зима яло, скачало и пяло. Айде, ладе ми са, ако имаме те. Защото си много послушна, имаш подаръци. Заповядай. Бре. И един още по-голям подарък. Заповядай. Хора с Айде. песенки. Искаш ли? Да.